Mouse high, mouse ho! Mouse high, the mouse prof, бъди готов! Трябва някой с бързината на магиосник! Маус тук, маус там, маус помощник! Маус тук, маус там, маус помощник! Миска! Муска! Маус помощник! Помощници! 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 Златни ключове! О, вентилатор! О, кофа! И мистериозният маус помощник! Това е таен помощник, който може да ни потрябва! Вижте, това е Тудълс! Здравей, Тудълс! О, майчице, как си? Тудълс ще ни донесе маус помощниците, когато ни потребват!